снимаш ли? Да, снимам. Чакай малко. Тези шапки ще връкнате и там. Да ми вземат шапките. Мисля, че при малко бях на работа. С работни трикс. Лиган. Гър. Еди ще време. И здравейте хора, аз съм Монката. Коста хора. Его Марто, его и Павката. И да, абсолютно нов фейт. Шкар. И днеска е втора част на строенето на базата. Нали, Марто? Я съм. Ето го Марто и Павчо, днеска ги няма другите, част 2. Обещах ви, че ще има други части, тъй че... Какво правиш сега? Сега правя той. Искам да има облегалка. Сега прави да Само да е удобно. Сега тук ще се осъкатя. Ще го слагаш ли? Да. Добре. За днеска цел нямаме, защото не знаем докъде стигне времето. Да оцелеем. Каква цел ще стане? Защото не знаем докъде ще ни стигне време и всичко, така че цел нямаме. За сега. Първи гвозда е забит. Его. Павката БГ. Марто брейка. Марто брейка. Така ли? Не бе. Павката забива втори гвозди. Напишете в коментарите хаштаг Павка, ако забива добре. Май няма да има хаштаг. Ще има. Лиган. Гър. Еди ще време. Аз ме снимаш ли това? Се гледаш с камерата. Нега! И така хора, ето, Монката забива. Тук правим, ето какво се е случило тук. Его Марто. Като цяло днеска за никакъв, за 5 лея не сме свършили работа. И 5 лея бе. Те единствената дъска, дето днеска забиваме. И може би ще направим още малко до около... Колко часа са малко? 7:03. Може би около 8. И после малко ще покараме 1-2 часа и ще се преверем. И той ще е за днеска, пък утре ще отидем по-навреме и ще направим доста повече работи. Също ще излезем по-рано, за да може да набавим материали. Става да теде. Какво? Справя ли си? И ето хора, тук е забит и третия гвозди. Четвърти. Да. Това няма мърдан. Да. Това е йоко мърдане, брат. Добре, сега аз съм другия. Гвозди. Марто, снимай. Няма, не дей снимам постоянно, на моменти сега. Аз знам какви моменти, бе. Клипа! Не. И те хора, ето петия гвозди, ето. Сега ще чука. Това е ли четвъртия, бе? То си Това е ли четвъртия, бе, тапак? Ти си тъп. Значи, му не заби един. Каза трей. Давай. Марто, снимаш ли? Да, снимам. Чакай малко. Ай, ти си тъп. Хайде, вече снимаме. Хайде, още един гол да е забит. Що бе? Хора, ларник. Значи... Мале, как да удари. Щяхме да ви кажем, че тази пейка и другата пейка е изкъртена. Ако се намери кой е... Да хвърля ли? Е, там нещо скръцка, не знам къде, ще хвърля този, ще направя на ние. А погледнете Павката как се раздава за тази база. Идея. Ако някой ден... Не да снимаш, вместо пак викам идея. Ще ти аутиклизъм. И да сега ще ви покажа една магия. Тези шапки ще връкнате и там.
Мартин спер нещо там, продължително. Ще слиза. Погледнете как надига дъската. И чука мърда. Бива ли да е толкова сака? Аз съм толкова сака. Аз съм Ай, слизай, бе. Ай, съм убийца. Айде, кюр. Айде, бягай, бе. Айде, тише. Аре, слизай, бе. Ай, сте. Павката ще забива. Аз се качвам. Ти не е хубаво козе. Аз се качвам. Няма да ми вземат шапките. Не си имам мама. Аре, дръжай, бе, брат! Тръщам, бе, брат! Аз разкаша малко зори много. Така, хора, вече камерата е в моите ръце и сега Моните ще забива ето тази дъска. Целта ни е да махнем тези кони, колкото се може по-нагоре да сложим дъски. Е там. И всичко да се закри с големи дъски, за да може да не се вижда оттам. Добре, вече снимаш. Ай, става. Ай, ставам. А ти спре се обърна. Така. И ако не бях се бял... И тъй, хора, тук съм сега малко на моето място. И сега ще спра малко на паза, докато заби. Саутист, брак не си трябва. Ето хубавото нещо, че при малко бях на работа. С работни трикси. И така, хора, ето заби са той. Заби са първата ръска от целта. Чилик. И сега не знаем какво ще правим, ма имаме една дъска, пак ще взим. За да търсим, трябват ни много дълги дъски. А то трудно се намира. Виж, Шила, няма ти ли някакви? Аз стои И шака. айде. Не се обръща. Ако ме си мъжка, за си гей. То си гей. То си гей. Чекам си ме газа. Ти не ми си мой газа. Си гей смък. Дискавари. Пуши му удариш, брат. Чека направо. Ето. Ай, давай да продължаваме. Тъй, че засягаме две забити дъски. Ама Мони, няма как, защото да, долу дъска е много малка и няма как да стане. Забием някъде друго. Не, без шалката. Е, тука! Спри се! Няма тази, която е долу. И Марто ще слиза да взима дъски. За жалкост. Абе, какво за жалко за всеки? Слизам да си усъкатя пръстите. Ай, всеки тук е слизал. Ай, сега можеш да си за. Не знам за какво. Мале, как Ма няма си за човека. Не ще си за. Не знам, не ми се мисли. Его павката. Сега забива, аз бях долу. Качваш дъски. Сега ще хапна една-две бисквити, защото малко огладнях. То днеска много работа. Дай ми гвозди. Боза, добре. Смъш ли? Така ще ги набия с... Не е ли по-добре първо да биеш и отдолу, защото да не се мъртва? Тук не е пак някакво. Защо май се цъти? Не, си не. Добро, добро. Дай ми гвозди и два. Ама не, дай ми първо. Марто ще дава гвозди. Важното е да са вкусни. Марто хапва. Да. А павката пачка неусърдно. Ти видя ли са? То стои за заследори. И идва чучумишо. Как бе? Ние после тръгнахме и то са рева по път. Ме изваждаме. Warning! Хора, вижте какво се случи. Дъската май се цепи. Тя се сцепи отгоре. И това е много лошо, защото всички, ако са махнали тази дъска, всички дъски
Надолу. Тятата половина. Всички учат надолу и айде, бедности. Ти стана лошо. Айде, бат Митко. Айде, бат Митко, ще не бат Митко. Моне, Дръжай. казай. Чакай, Решай. после. Къде държам? Аз си хапвам тук. Тук щапаците работят и не те чуят. Сега още 3 готи. Не ми дърпай гаш! Павката забива, Марто са причи. Ко те прича, бе? Тук държам. Брибе! Ти ще ми снимаш след малко гъзъбак. Айде, бос. Тъпли си, бе. Да, тъп съм. Орела. Орела! А няма го криша тук. Да не пречим на майстора. Брат, какво? Не те обиждам, вика ти майстора. Го колелото на Марто и сега ще го зумним. Ти дай. Оправихме малко проблема. И аз съм, да. Майка ти. Какво стана? Айде, това ще пън. Ще пън на думи. Да, че мисля. Знам. Хора, това е последния гвоздия за видеото. И да. Трябва ще правим пак. Утре може да има трета част. Да, но да има трета част. Оператора ще ли? Шефа на YouTube канала. Шефа на Лелефа и боса на Кокос. Yes. И някакви проблема, хора. И това е за тази част. Утре продължаваме с нови сили, защото вече аз съм изморен. Аз бях Монката. Аз съм Павел и това е Марто. Чао! Ти си Шина. И... Ай, чао! И subscribe, хора! Тежко лайк бутона!